Вие сте с борсовата информация. Докато в Париж цената на пшеницата отново тръгна надолу, в Чикаго тенденцията за поскъпване се затвърди. Развитието при европейското хлебно зърно е задвижено най-вече от жътвата на Ечемика, приключила вече в големи региони на Стария континент. Първите резултати показват сравнително ниско тегло на хектолитър. Сериозно поевтиняване има и при рапицата, последвала котировките на канадските борси. Там контрактите са на червено, след като синоптиците прогнозираха дъждове през следващите дни. Тези валежи обаче няма да помогнат на американската пшеница, от която се очакват доста по-слаби добиви. Това вероятно ще накара Американското земеделско министерство да понижи прогнозата си за тази годишната реколта. Ето и подробностите. В Чикаго пшеницата със срок на доставка през септември поскъпна с 10 цента и четвърт до 710,75 за бушел, което при курс на еврото от 1 долар и почти 18 цента прави 221,38 евро за тон. В Париж хлебното зърно от същия контракт по ефтиня с 1,75 до 213,75 евро за тон. За 670 000 тона бяха сключени 13 400 сделки. Септемврийските фьючерси на американската царевица останаха без промяна. 571,75 цента за бушел, т.е. 190,83 евро за тон. За разлика от тях европейската царевица, доставена през август, добави 3 евро до 260 за тон – тук продажбите достигнаха 20 000 тона. Отвъд океана соята записа минус 4 цента и четвърт до 1439,25 за бушел или 448,29 евро за тон. По-сериозна загуба претърпя рапицата във френската столица – при продажбата на 113 000 тона, августовският контракт поевтиня с 11,50 евро и 50, до 523,75 за тон.